Здравейте, приятели! Предполагам, това местенце ви е познато. По пътя за Карандила сме на мястото, където е разклонението за пътеката на здравето. Както виждате, с малкия мотор съм. Качих се до тук. Ще обядвам обичайното за мен. И ще продължа нагоре. Запланувал съм да се кача до Карандила. И по-точно до кулата на Карандила да направя някоя хубава снимка. Така, сега ще хапна. И с моя малък приятел продължаваме напред. Да драпаме по високите хълмове. Сега гледам, че чешмата е пресъхнала. Няма как в тия големи жеги. Така ще бъде. Така, приятели, хапнах и тръгвам за нагоре към Карандила. Не знам мъгъла на камерата как е. Надявам се да виждате добре. Може ще го дигна още малко.
така, приятели, стигахме до телевизионната кула. Може да погледнете. Сега ще ви покажа мястото, откъдето излитат с девата планери. Наистина гледката е уникална. Заслужава си човек да дойде тук. Супер е. Отидахме до кулата, поснявахме малко, починахме си и е време да се връщаме. Останете с мен и ако ви е харесал този клип, не забравяйте да ударите по един лайк. Хайде да тръгваме вече!